дивата природа. Видеото подобаващо. Ще ни го Нищо. Айде. Връщаме се след кръв. Ево. Що те карат? Сега да ти търси моите буркани от бебе, школо. Чуйте звукът! Да оцелееме, ще ни трябват ресурси. И разбира се ядене. Така че, нека Може да си войни! Уга бога! Хасмен! Я катеричко на... Аз ще ядем катерици. Готов ли си да бъдеш изяден? Да. Той ме пожали и ми даде ревърс карта, защото не е като мене да го изям жител. Сега това друго. Сега да... Кофи! Аз съм бобър. Сега искам нещо ви кажа, нашите последователи, които искат частни уроци по арабски, да идва при нас. Първата, аз съм бобър, е катерица. На катерица съм аз. Крокодиле Съм аз. крокодил. Не, а крокодило на италиански е скуало. Но нека да спрем с пустите и да направим... Имаме 2 минути. Да без дюм. Няма да съм телевизора долу. Тук е много. Че е много висока тревата. Снимай момента. Трябваше да паднеш. Не. Ти не падаш, ти само ставаш.